Здравейте, хора! Чувствам се много неловко. Неловко, защото днес е денят на българската писменост и култура, а такава просто не виждам. Виждам писателки-мисирки. Писателки, проституиращи със словото, които бълват кърваво лепкавите си, лични бележки от живота, издадени като романи. Виждам навъсени писатели, брадясали и фъфлещи, мрачни, кандилкащи се пяни в нощните сокаци на София. Виждам автори на печатни чекии, застанали, задрямали на чаша ефтина водка и гледащи не към бъдещето, а в купичката с фъстъци пред тях. Културата е самата тя кандилкаща си изкофяла, подложена на хемодиализа до следващия си празник. Знаем ли изобщо какъв е смисъла на думата култура, мили приятели? Дали тя е само една издадена книга или една песен, мината през изчистващите програми на компютъра? Култура ли е нафуканата челистка с очукани токчета в някой оркестър, която се прибира с пазарските мрежи в тролея? Или балерината с крака, като подпухнали и намокрени вафли, но чието богат любовник плаща тя да играе и да се изявява? Също, разбира се, е валидно за много други професии, свързани с наименованието култура. Култура ли е, мили приятели, дами и господа, поп-фолка с навитите на вафли коси, с силиконовите устни, вече не само на жените изпълнителки, а и на мъжете в този жанр? Култура ли е начинът, по който пишем и се изразяваме всеки ден? Култура ли са взаимоотношенията ни, комуникацията ни? Култура ли са, мили приятели, представителите на самата култура до един с мрачни лица и непрани пуловери? Същите представители на културата на най-високо равнище брадясали и с мътни очи, и които, ако питате мен, нищо културно не са казали. Аз виждам, мили приятели, българската култура като лаборатория, която създава, а не като сладкарница, която ни пробутва старите си пасти. И вие няма да повярвате, но сутринта, когато подготвях това мое изказване, потърсих цитати на световно известни личности за културата. Повярвайте ми, нито един от намерените цитати не изглеждаше никак културен. Затова, днес нека е честит празника, но преди това да си създадем културата, която да празнуваме. Все пак ви пожелавам един красив майски ден. Винаги ваш Евгений Минчев.